на децата от София. Моя прекрасна страна, ще се върна. Благодарим ви за това изпълнение. Знаеме, че сте имали много малко време, за да го подготвите. Да чуем според журито дали е било достатъчно това време. Да, разбира се. Трябва ли да говоря, след като толкова много говорих за тях и толкова пъти вече казах колко се възхищавам на това, което правят, защото за мен най-важното е, че всички деца, които виждаме тук и всички хора, нямат нищо общо на практика с цирка. Те не са от циркови фамилии. Това са събрани, доколкото знам, на случайен принцип деца, които се опитват да направят нещо. И аз вече много пъти благодарих на техния ръководител за това, което прави, за да възроди цирка. Вие отново успяхте да създадете един истински празник на сцената и най-впечатляващото е, че го правите въобще без никакъв напън, без никаква претензия и със страхотно удоволствие от това, че сте заедно, което излъчвате. И понеже продължаваме да бързаме, Любо, продължаваме натам без теб. Ако искате именно тези деца да станат победители в България Търси талант, изпратете СМС на номер 10504 за всички мобилни оператори или на 0900 51504 за стационарни абонати. Внимавайте, линиите все още са затворени. Желаем ви успех, само останете до рекламите с нас.
След няколко минути финалът на България търси талант продължава с момичето, което... момиче. С момчетата, които казват всички звуци, които Любо не може, явно и аз. Битбоксерите от Beat for Fun. На сцената ще излязат още най-младата и най-възрастната певица на финала. И още ще чуем отново гласа на Богдана Петрова. Ще се забавляваме с танцорите от Street Dust, а плевенчаните от група Ефект ще ни покажат най-доброто си събличане до момента. Ако след всичко това смените канала, значи просто нямате